Другата обида е това, че тези дни в Унгария на пресконференция Владимир Путин каза, че България не била събрала достатъчно мъжество да се пребори с Европейската комисия за Южен поток, но той е готов отново да сътрудничи с нея. Според декларация на протестна мрежа, която прочетах, това било голяма обида. Вие виждате ли нещо обидно в това изявление? Нека да започнем от там. Това е много смешно, защото те се опитват да защитат политическия мачизъм, който ние наблюдаваме откакто Бойко Борисов така разцъфтя на нашия политически хоризонт. Не България, искам да поправя Владимир Путин, не България не е събрала мъжество. Любимия мачо не събра мъжество. Бат Бойко и всичко там, което можем да се сетим за него. Не само не събраха мъжество тези хора, но те се и хваляха как са съсипали три руски енергийни проекта. Да, точно така. И след всичкото това безобразие, извършено от Борисов, Плевнелиев, изведнъж Путин сякаш отмахва този проблем и отново протяга ръка. На кого? Тоест, той протяга ръка на новия български президент, на генерал Радев, защото вече срещу него не стои един човек, който на всеки 5 минути му обявява хибридна война, като Росен Плевнелиев. Боже, защо продължаваме да споменаваме неговото име? Който въпросното лице, което смяташе и сигурно ще продължава да смята, че най-големия ужас би настанал за България, ако Русия и Съединените щати се разберат помежду си. Да. Ами аз мисля, че това би било най-добрият вариант за България, защото България винаги се е намирала сякаш между чука и наковалнята. На две глобални политически сили, които и да са те в историята. Това няма никакво значение. Сега имаме шанса да не сме между чука и наковалнята. Да бъдем този мост, този балансьор, който ни е даден от Бога заради нашето геополитическо положение. Последните 27 години българските политици, поради своята тежка дълбока недалновидност и безотговорност, не проумяват, отказват да проумеят този исторически шанс, който имаме. Нашето геополитическо положение, географското ни положение, което може да бъде само от наша полза. Стигат да знаят нашите политици как да отиграят това предимство. Тоест, ти имаш този кос, а не знаеш какво го правиш. Да. Това е което се получава. А сега, както разбирам, те били гневни. Да, сега били гневни. И какво пишат декларации? Пишат декларации, настоява да се зададе въпрос. На кого? На Путин. Защо на властите не вземат някакво отношение? А какво отношение да вземат? Нещо да генерал Радев да отиде да удари два шамара на Владимир Путин, може би? Имаше един, който се канеше да бие шамари на руснаците, обаче да, кариерата му завърши безславно. Тоест да разбираме, че според вас това е всъщност да го наречем ново предложение за добро сътрудничество. Да, това е знак, това е един изключително важен знак. Какво по-добро от това тези две глобални сили, които толкова дълго бяха във война, най-напред студена, а пък после пост-исторична, ако мога така да я нарека, ако те се разберат помежду си. Това е изключително важно, но генерал Радев каза нещо също много важно, на предупреждение, че ако те се разберат САЩ и Русия, опасностите отиват за Европейския съюз, за Европа. Това е интересно като разсъждение, но вече тук трябва по-детайлно да мислим по този въпрос. Да, ще се върнем и към този въпрос, но понеже така или иначе отворихме темата за така възможността за разбирателство между САЩ и Русия, да ви попитам като човек, журналист, анализатор и като ляв човек, като един от символите на левицата в България, има сега една тема, която предизвиква ожесточени дебати из Фейсбук. И ако трябва да я формулирам, и темата е така. Може ли един ляв човек да харесва Доналд Тръмп? Или да одобрява това, което той прави? Какъв е вашият отговор?
Аз мисля, че така всеки разумно мислиш човек, без значение дали е ляв или десен, не може да не оцени Доналд Тръмп. Искам да кажа обаче няколко думи преди това. Тия дни си мислих следното. Хората са си измислили някакво измерение на времето и примерно един век е 100 години, почва от еди кога си свършва така. Не знам дали забелязвате, 19 век се проточи дълго. Той прелява в Бел епок. Винаги съм си представила, не знам защо, Бел епок като картина на импресионист. Да, да. И това продължи до изстрелите в Сараево. Тогава свърши 19 век и започна 20 с Първата световна война. 20 век свърши внезапно с падането на Берлинската стена. Той се оказа по-кратък. 20 век беше кратък, да. 20 век. С падането на Берлинската стена и с обявения край на историята, както го обяви моя любимец Франсис Фукуяма, който каза край, това е, от тук нататък световното, историята няма какво да се развива, света е постигнал своя връх, ние сме вече в рая, настъпил е неолибералния рай, така че всичко е прекрасно, бъдете щастливи, пейте и танцувайте. И така, на 8 ноември 1989 започна 21 век. Неолибералите, големите корпорации си мислиха, че това ще продължи 1000 години. Най-малко. Но точно една година и един ден. Значи, във ръст на 9 ноември 2016 изведнъж 21 век свърши. Приключи. Хилядолетния рай, не казвам рай, хилядолетния рай на неолиберализма се спихна. Нещо стана. Защо се получи така? Защото, ако започнем най-напред в Съединените щати, там, тъй като глобализма е така изобретение американско, на едрите корпорации, глобализма изяде Съединените щати. В момента 95 милиона американци не работят. Те живеят на социални помощи. Това е една трета от населението на Съединените щати. Няма социална система, която може да издържи такова нещо. Няма такова нещо. Плюс това, 70 хиляди предприятия, огромни, бяха изнесени извън границите на Съединените щати. Заради евтината работна ръка, Мексико, Индия, така. Опустяха цели градове. От най-фрапантния пример, това е Детройт. Да, то град-призрак в момента. Град-призрак. Да. Забелязахте ли, че Тръмп произнася едни думи, които в България последните 27 години са не просто забранени за произнасяне. Те са мръсни. Кои, например? Работническа класа. Употребява го като термин, вярно е. Да. Работническа класа. Това в България, ако ние с вас го произнесем в някоя телевизия, сигурно ще има масови протести във Фейсбук. И така, говорим за Съединените щати в момента. Какво иска Тръмп? Той каза, че иска да върне величието на Америка. Но не чрез намесване в живота и политиката на други държави, не чрез провокиране на преврати, майдани, арабски пролет и други цветни революции. Не. А като върне производството обратно. Да. Когато той описваше състоянието в Съединените щати, тези мъртви градове и не само, и когато говори за разрухата на икономиката, и когато каза, че там стърчат едни заводи като надгробни камъни, безобразното състояние на образованието, на здравеопазването. Аз свикам, Боже мой, той сякаш описва България. Толкова разпознаваема картина.
толкова разпознаваема картина. Всичко това не можеше да не предизвика неистов тътен в американското общество. И за това за Тръмп гласуваха работническата класа. Да. Трудещите се, както казва той. Забележително, ние в момента си говорим за трудещи се и работническа класа, защото това го е казал Тръмп. Един милиардер. Един милиардер. Така че това е резултата. Гигантско недоволство, отхвърляне на цялата този вид политика. Победата на Тръмп означава поражение за партията на войната. Защото Хилари Клинтон, цялата клика, Котерия Клинтон, да сложим такива ястреби като Маккейн и прочие. Те изгубиха. Те си мислиха, че те винаги ще печелят. Партията на войната изгуби войната. Да. Защото това не беше предизборна кампания, това беше война. Те не вярваха, че ще изгубят. Но изгубиха. И сега са вече в истерия и сега американското общество за първи път вижда как се прави Майдан на американска територия с парите на Джордж Сорос. Да, това е нещо, което бяха... Излезнаха конкретни данни, факти, че всичките тези протести, да не забравяме, защото всяка цветна революция има конкретен цвят и символ някакъв, дали ще са жълти така шалчета, дали ще са лаленца, кранфилчета и други такива неща, цветенца. В случая са едни разови шапчици с котишки ушенца. Пусикет. Това е протеста на пусикет. На маценцата. С розовите шапчици. Толкова е лесно да разпознаеш една цветна революция. Ние досега се шегувахме, че в Съединените щати не е възможно да има цветна революция, защото няма американско посолство. Но си имат Джордж Сорос. Но имат Джордж Сорос. Ето това е големия проблем. И това е резултата, това е причината и резултата от тези избори. Сега от тук нататък е много важно, много са важни отношенията между Съединените щати и Русия. И аз като ляв човек, и не само защото съм ляв човек, а защото съм нормален човек. Да. Силно желая, надявам се дано да стане така, и мисля, че ще стане, едно най-малкото снижаване на напрежението в отношенията между Русия и Съединените щати. Защото компанията на Маккейн и цялата тази клика, те напълно съзнателно докараха света на ръба на войната. На тях не им стигаше прословутата победа в студената война. Не. Искаха горещо. Те през цялото време провокират Русия. През цялото време. През цялото време върви тази политика Русия да бъде обградена с един гирлянд държави, които да са нахъсени русофобски, русомразки, които непрекъснато да произвеждат фалшиви сигнали, как Русия, ай сега ще ги нападне. Ама ето към Вилнюс върват не знам колко танкови бригади. Путин не може да заспи преди да измисли план за превземането. Путин не може да заспи преди да бомбардира Литва. Примерно. Някакви такива абсурдни... Това е абсурден театър. Този абсурден театър се подхранва и продължава да бъде подхранван. Много са актьорите, много са суфльорите. Всичко това продължава. Най-важното това е да се подобрят отношенията между Русия и Съединените щати. Има шанса за това. Да. Путин, Тръмп вече даде тези сигнали. Тук искам обаче да кажа нещо. Много така непрекъснато сравняват Тръмп с Владимир Путин. Между тях има една много голяма разлика. Каква? Коя? Тръмп е резултат от една промяна. Дълбоко в американското общество и въобще в света. Докато Путин е двигател на промяната. Той е субект на промяната.
Това е огромна разлика. Защото Путин в продължение на години с неистови усилия той успя да изправи Русия на крака. Русия си върна своето достоинство. Тя отново е глобална сила. С всичките и проблеми вътрешни. С всичките и проблеми. Но тя е велика сила. А тя не трябваше да бъде велика сила. Целта беше тя да бъде смачкана и ако може наритана и натикана и да цъбурне някъде в Северния ледовит океан. Вие бяхте писали в една статия, че идеята е била да бъде разпърчатосвана на 30 държави или на 50. Много държави. Иначе има още от края на Първата световна война са тези планове за разпърчатосването на Русия, като най-напред започват скромно на 3 части. Само на 3, да. И постепенно, някъде при падането на Берлинската стена, обявяването на края на историята, тогава вече не Съветския съюз, значи Съветския съюз вече се е разпаднал. Русия трябва да се разпадне на средно, изчислила съм ги, не съм ги изчислила, то така пише, между 24 и 46 пръченца. Мънинки държавички. Защо? Защото, както каза Мадлин Албрайт и любимата на целокупната десница Меги Тачер, ама не може една държава да е толкова голяма. Ама не може там да има толкова много природни богатства. И освен това, населението трябва да бъде намалено 10 пъти. Да, твърде много руснаци. Това са думи, те са написани, аз не ги измислям. И затова, така приближаваме се малко, защото там е страшно интересно. Когато падна Берлинската стена и нали, звучеше вятъра на промяната, Скорпионс, как хората ще се обичат като братя и желязната завеса ушки им падна, но тя не падна. Желязната завеса остана. Желязната завеса започна да се мести на изток. Все на изток, на изток, да, на изток, на изток, така. И тя и се оказа, че никаква желязна завеса не е паднала. И че всичките илюзии, които сме имали, всички ние, гражданите на бившите социалистически страни, без изключение. Всички тези илюзии, тук сега ще настане една демокрация. Всичко това е лъжа и измама. Защото Западът в лицето на Западна Европа и Съединените щати тогава страстно се влюбиха в източноевропейците. В Източна Европа и в Русия особено. Така както хищника обича своята плячка. Това беше голямата любов. Защото постепенно след отмирането на колониалната политика към Африка, нали, някак си това трябваше да се продължи на друга територия. На коя територия? На Източна Европа. Намериха си пространство. Намериха си своите нови колонии. А каква е политиката спрямо една колония? Пълно ограбване и изтощаване. Ще продължим с тази тема във втората част.